Къде е жабката? Филипе, къде е мамо жабката? Квак, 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 квак. Как прави жабката? Квак, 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 квак. О! Пак ли подскочи тази жабка? Оп! Пак, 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 пак. Фърр, гледай сега ще я метна. Фърр, бум. Пази така. Яде ли се този? Какво е това? Петел. Петел е на колела. Не, някакви топчета. Филипе, това е първата ти играчка, мамо. Стати ти я купихме. Виж, каква е хубава. Ууу. Жабката как прави? Квак, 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 квак. Жабки, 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 жабки. Опа, ето мама си ти я даде. Чак. И бум. Направихме масло да не кажа. Не знам. Филипе, много се парзаля този паркет. Я да видя какво правиш там, ей. Мама, я му донеси мечо, бе. Кой това, мамо? Петлю, как прави? Кукуригу! Кукуригу! Нали? Филипе, това е най-дългата ти игра, откакто си се родил самостоятелно. Записвам го тук. С камерата. Опа, кой ти катери по мама? Опа. Ето го. Опа. Ох, чакай. Айде. Опа. Айде, справи се. Дави, дави, дави. Ох, не мога. Кой прави бу? Я да прави. Я, кой папка? Кой прави така? Как папкаме, маме? Я покажи. Я покажи на мама. Филип. Така ли папаме? Да. Не. О! Кой кайсля така? Какво правите, бе? Играете ли си вие? Къде е баба? Какво правите? Кой си играйка? Филипе, виж бабата ми въобще.
Къде е баба? Филип? Баба, къде? Какво? Опа. Се обърквам на къде се увеличава и на къде намалява. Кой удря така? Стана това. Не така, не, Филип. Ще го заболи, мамо, Петлю. Петлю! Петлю! Петлю ще плаче. Как прави Петлю? Кукури го, мамо. Бубук вре колата. Оу! Не е така. Я му покажи, мамо. Ей, там имаше една жабка. Ей, онази там. Не е така с Петлю. Къде е жабката? Една червена е. Къде е тя? Ето там до кеглата. Да. Стига. Не, ще нарани много. И жебели. Как прави жабката? Квак. И подскача, мамо. Квак. Я хвърли тя, нали подскача? Подскача. Ами жабите подскачат, бе. Скок по скок. Виж точно като жабка. Леле. Ама жабката не прави така. Вържиш ти. Къде е баба? По баба ли се катериш? Ого! Ето я баба. Жабата къде е? Филипе, дай жабката на мама. Жабката? Искам да видя жабката. Жабка? Да, точно това е жабката. Не искам го, Петела. Махаме го. О, сега имах очила и ги махнах. А това кой, мамо? Лисичка ли е това? Лисичка и прави как? Дрън. Дрън. Да? Кума Лиса? Кума Лиса ли е? Пак то Петел. Ма да, той винаги ти е харесвал, Филип. Айде, май ти да скоча. Ще си изправяме ли? Опа! Айде, давай. Давай. Айде. Опа! Искаш да ходиме? Кой идва? Знаеш ли кой дойде? Кой? Дядо, мамо. Дядо си дойде. Айде ти.